Здравейте хора, аз съм FC24 и днешното видео ще играем Brawl Stars. Първоначално аз не я играя толкова много. Аз наскоро се инсталирах, точно в този ден, който снимам. Се инсталирах, още съм на 127 купи. И не мога да повярвам, отворих първата си звездичка и ми беше легендарна. И ми се падна скинът на Отис. И съм много слаб на цялото, но пък след това ще го оправя.